Айтос отново бе домакин на заключителният кръг от републиканския шампионат по мотокрос. Повече от 15 000 души присъстваха на мотополигона над града и станаха съпричастни на горещите емоции и високия адреналин от рева на класните мотори. Благодарение на кмета на община Айтос Васил Едрев, вече пета година градът се превръща в център на мотоциклетния спорт в България. Специалистите в този спорт са категорични, че това е едно от най-добрите трасета за мотокрос в България, като пистата отговаря на всички изисквания на Международната федерация. Мисля, че новото е трасето е подготвено най-добре, откакто съществува този мотополигон. Новото, че стана почти международно състезание с 6 нации, което само по себе си говори колко е силен шампионата. Оценката на федерацията, че това трасе е най-посещаваното в цяла България, дори и в Севлиево, където е кръга от Световната купа, няма толкова посетители, за това, че съм изключително щастлив и радостен, че сме успели да доставим удоволствието на гражданите. Състезатели от 6 държави взеха участие в интересната оспорвана надпревара. За местните любители на мотоспорта истинско удоволствие бе представенето на Радостин Михайлов. Това не е и първата награда за младия състезател по мотокрос. Миналата събота неделя имаше едно състезание в Троян и там пак победих. Подкрепям, насърчавам и съм до него. Радвам се много и го подкрепяме. За този спорт живеем. С всяка изминала година расте броят на състезателите, интересът на публиката и желанието на организаторите състезанието да се впише в международният мотоциклетен календар. Много се радвам, че след като господин Едрев стана кмет, той чу призива на Айтозли и успя в така един кратък период от време, няколко пъти да направи състезанието и както виждаме, то вече стана традиционно. Още повече, че днес имаме присъствие на над 70 състезатели от 6 страни, което показва значимостта на състезанието. Можем да кажем, че то вече е международно. Мога само да поздравя кмета и Българската федерация и всички граждани на Айтос с това чудесно състезание и да пожелая успех на състезателите. Нека най-добрия победи. Вече всяка година стана традиция. В Айтос има така голяма любов към този спорт. Имаме местни състезатели, които са на много високо ниво и посещаемостта, както виждате, е много голяма. Днешното състезание в Айтос вече няколко години е част от многобройните и разнообразни прояви, които общината подготвя за своите жители и гости в чест на празника на града 26 октомври. Амбициите на общинското ръководство е градът да продължава да върви по своя успешен път на развитие и да става все по-привлекателно място за живеене. Беше прекъснато за известно време. Мотокроса в града ни 2012 го възродихме и благодарение на спонсорите и благодарението на община Айтос, на Българската федерация по мотокрос, които дадаха изключително много труд и усилия, за да се случат нещата. А както и чухте в самото начало, този шампионат е заключителен в града ни, където наистина се разпределят титлите от републиканския шампионат. Станахте и свидетели на участници от 6 страни, 70 състезателя, което със всяка измината година повишава нивото на кръга в Айтос.